Казвам Лелю Ванга, нали? Казват, нали, че Антихрист ще дойде на Земята. Това. Мога ли да те да попитам, кога тя е? Той вече е на Земята, Нешки. Той казва: Влиза във всеки дом, в човека влиза, както и извънземни. Тя казваше: Да, има ги на Земята. И търсят се тези невинни души. 13-15 годишни. Вика, те се вселяват и затова вика, се бият и затова и се избиват и затова. Казва, не всички извънземни са добронамерени. Вика, те са между нас. Те се вселяват в нас. Те използват нашето тяло, за да могат да съществуват на земята. Те подменят нашата духовна същност.